От 32 години Веселина Колева преподава пиано в Бургас. Някога самата тя е била притискана да не изостява сложните партитури и когато завършва средно и висше музикално образование, тотално сменя подхода към учениците си. Още като писах дипломна работа, беше моя идеята да накарам децата да изразят това, което свирят в рисунка. Освен да рисуват, кара децата да танцуват музиката, която свирят. Любовта към изкуството предава на учениците в СОУ Добри Чинтулов и в школата по пиано. Моята голяма амбиция е била да ги възпитавам в любов към изкуството въобще. Да бъдат духовни, да носят в себе си любовта към изкуството. Успехите са на лице. Над 500 деца са преминали през класа и някои вече преподават музика дори в чужбина. Двама от нейните ученици, Веселина и Михаил, стигат до финала на конкурса Бургас търси талант. Миналата година и Василена е била на финала на този конкурс. Разбрах още когато бях много малка, че обичам музиката и обичам да свиря и да се занимавам с това. Васи се явява с друг талант – пеене, който също развива с учителката по пиано. Hey boy, don't you know I got something going on? I got an invitation, don't you keep me waiting all night long.